Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Днес ще ви покажем две общини. Ще ви покажем интересни места, духовни ценности, исторически данни. Ще разговаряме и с интересни хора. Казвам се Георги Георгиев, кмет на община Калояново. Избран съм от съгражданите си за втори пореден мандат. Изборите бяха по-агресивни, отколкото 2015. Най-често хората идват да търсят някаква услуга съответно. Ние затова сме такава институция, да предоставяме услуги. Идват по работа, идват да се жалват, идват за всички проблеми. Проблемите са от различно естество. Битови и житейски проблеми. Моя кабинет не е само тук, тук ми е работното място, където се оправям документални нещата, също приемам и граждани, но аз съм си тук, живея си тук, идват си и вкъщи хората, виждат ме и в магазина, на пътя непрекъснато, ежедневно. Аз съм от Довали. Довали винаги се свързвам с Калояново още от едно време. Тук съм си бил, всеки ме познава, защото до 8 клас съм учил в училището в Калояново съответно. След 8 клас вече излезах да уча в града в Пловдив, след което ходих, завърших образование висше и се върнах пак тук, по сечение на обстоятелствата. Така че този край за мен е, това си е моето място. Добре работя с екипа, администрацията се познаваме, тъй като аз съм бил част от тази администрация преди да стана кмет на Калояново, така че се познаваме много добре. Общинският център, около 3000 жители, цялата община е съставена от 15 населени места, 15 села, включително и Калояново. Като по-големите села са Житница, Довали, Калояново, Дългополе, Ръжево Конаре, Бегово, Песнопой. Казвам, това са най-малкото, от които е 500 човека. Хората от нашата община работят както в общината, в Дългополе. Също много голямо село, близо колкото и Калояново. Много от хората работят и навън, а голяма част от тях, да не кажа половината и повечето, се занимават с интензивно земеделие, защото това е останало от техните деди, бащи и с това се занимават. Просто ги приветствам хората за това нещо. Честито, господин Георгиев, вие бяхте един много успешен кмет и през първия мандат, избраха ви за втория. Вие получавате приза кмет на народа, да ви е честито и винаги да сте за пример. Благодаря много. Надявам се, че ще си го заслужа. Известно предприятие в България е месокомбинат, който съответно е познат в цяла България с вкусните си продукти. Предприятия също работят в страната, бетоновъзли, бетонови изделия. Това ще продължаваме да работим, да сме живи и здрави и ще търсим инвеститори. Това ми е на първи план. А програмата, която се е заложила и която ще се изпълнявам, ще се изпълня. Това ми е задължението. Няма как. Един градоначалник, на която би добила община, според мен, значи човека трябва да е човек, първото което. Ние трябва да съхраним, да имаме повече морални ценности. Трябва да сме с хората. Трябва да сме с хората, да ги изслушаме, да не сме прекалено пък и добри. Едно достойно да се поговори с хората, да ги изслушаш поне. Ако не можеш да помогнеш, пък няма да пречиш или ще помогнеш, когато можеш. Работим с хора. Ние трябва да бъдем и психолози, ние трябва да вникваме в тях. Ежедневни са проблемите. Казвам се Иван Петров Бараков, роден в село Житница. За първи мандат съм кмет. Село Житница е с население 1560 човека и е едно от живите села в община Калояново. И не само в община Калояново, но даже и в област Пловдив. Много млад народ е останал да работи в населеното место благодарение на водещи предприятия, даже и в България, месопреработвателен комбинат, бетонов център. Млади семейства има, които са повече от възрастните,
С общинския кмет господин Георгиев работи много добре, винаги се озовава на нашите искания, нямаме финансови проблеми. Заслужава тази награда кмет на народа. Обичам България, обичам Житница. Това беше една от причините да се кандидатирам за кмет. Пожелавам на нашето население да бъдем живи и здрави, успехи, борбени и да продължаваме все така напред. Казвам се Христо Стоилов и съм собственик на единствената автомобилна и мотоциклетна писта на територията на България. Създаването на писта, което продължава постоянно в годините, е от 2005 година. От тогава до ден днешен винаги нещо се надгражда в нея. Като цяло интересното е, че съоръжението е на уникално място. То е почти в центъра на България, в една прекрасна община. Но най-доброто нещо е метеорологическите условия, които са много слънчеви дни, много възможности за използване на съоръжението. На съоръжението се провеждат кръгове от националният пистов шампионат на България. Много е популярна сред байковите, сред моторите. И човек, който цял живот занимава със спорт и е посетил много писти в света, мечтае да има и той една голяма хубава писта. Работим много успешно с община Калояново, което е един огромен плюс. Положително са настроени както местно население, така и управляващите, като общински съвет и кмет. Бих казал, един прекрасен млад човек е нашият кмет. Той е много земен, много народен човек. Той е, бих казал, и прекалено добър. Мечтата ми е малко да разширим и съоръжението. Аз пожелавам на всички българи бързо излизане от тази криза, както здравословна, така и икономическа. Аз съм оптимист, мисля, че нещата ще се оправят съвсем скоро. Иска се дисциплина. Село Дованли, това е моето родно село. Тук съм израснал, тук сме си играли като деца на игри, 500 жители е селото. Католицизъм започва още в много ранен период, когато България е паднала под турско робство, 14 до 15 век. В Чиповци пристигат орден на павликяните, които се изпратили от Ватикана, за да проповядват католицизма в България, поробената страна. Били са много изобретателни, много добре са подхождали и съответно това не се е харесало на турците. И биват прокуждани, биват гонени, а след като почват гоненията на павликяните и на техните поддръжници, хората се разпръскват. 1886 година е този храм строен. Всеки храм означава нещо. Влез вътре да се изчисти душата. От предния мандат започнахме от бюджета да отделяме пари и да асфалтираме по някоя улица там, където е необходимо. И се получава, това е една от тях, това е улица Йордан Йовков, асфалтирана. Асфалтирали сме и улици в Дългополе. Ще се насочиме вече и към подземната инфраструктура на някои места, канализация и смяна на водопроводи, защото е наистина необходимо. А с асфалтирането ще продължаваме и както и в този бюджет сме заделили пари и за Житница, и за Калояново, и за довършителни работи в Дългополе също. В капиталовата програма доста проекти, които сме заложили и чакат изпълнение. И се надявам, че всичко ще бъде наред и ще бъдат изпълнени. В кметската работа да се пожелавам, което го имаме да се изпълнява. Подобряване качеството на живот на живущите хора в общината. И за това се стрема. Е тракийска епоха. Тук се намери на хилядолетия артефакти и злато, и ритони, и погребения. Е много интересно като история. Може да се направи туризъм. В Песнопой имаме минерална вода. Грехота, ако не се развие като туризъм. Село Житница, цялото село е католици. Там си има католическа църква, Довали също е католици и в Калояново също има католическа църква. Католическа църква в Житница е в ремонт. Ремонт е на приключване. В Калояново също е в ремонт и това е прекрасни храмове. Жена ми, подкрепяме точно както е казал и народа. Много искам да я благодаря.
Моите родители ме учиха непрекъснато да бъда добър човек. На всички съграждани от община Калояново и на целия български народ и на целия свят, ако искате, ще пожелая. Първо, да сме здрави, да сме човечни, да сме хора, да ценим малко повече духовното и морала. Имаме нужда от това българите. Така че кураж, успех горе главите и здраве най-вече. България си е моето родно място, това се обичам. Но по-хубаво от България няма. Кмет съм на община Ракитово. Казвам се Костадин Щерев Холянов. След като постъпих като кмет 2015 година, заварих общината в колапс. Почнахме от нулата. Продължение на 2 години с помощта на целия екип, който разбра, че трябва от тази община финансово да здравим. Това го направихме. Нашият екип се сработва с всички. В тая община имаме изградена структура. Към момента храним 120 човека. Всички до сега работят съзначено, с лекота си вършим работа. Аз съм тук, за да помагам на общината, да помагам на хората и да развием тая община. За мен съм си поставил задачи 100% от водопроводите на общината да се подменят. Това е едно голямо перо за общината, тъй като водопроводите са 40 годишни, морално остарели. Откакто съм кмет, съм подменил 60% от водопровода и до края на мандата трябва да завършим 100%. 2015 година заварих събираемост около 50% от данъците. В момента съм 95% събираемост. Хората разбират, че тия пари не се крадат, тия пари се прави с тях водопроводи, улици, хора дисциплинирани, отговорни. Аз искам да благодаря от сърце, хората го знаят и оцениха човека, който може да продължи да работи за община Ракитово. Тук в нашата община аз не ги делам на етноси. Всички сме задружни, всички сме заедно, няма партии, няма опозиции, всички работим за тази община. Проблеми винаги имат хората. Мога ли помагам на населението? Всичко, което се прави, се прави с много обич, много съзнание и отговорност. Община Ракитово има два града. Ракитово, Костанзо и село Дорко. Ние можем да се гордеем само с това, че дишаме чист въздух. Има много реки, които минават през общината. Има върби, които се казват Ракита и оттам идва името Ракитово. Казвам се отец Стоил, свещеник съм при църквата Света Неделя. 20 години съм предстоятел на този храм. Църквата Света Неделя е построена с разрешение и с ферман от голямата порта. 1861 година е осветен от пловдивски митрополит Панарет. Тук, на това място, е имало някога гробище и самото място е дарено от тогавашния кмет на село Ракитово, който е бил турчин. Той го подарява християните от село Ракитово да имат къде да се молят и къде да отчитат своите курбани и извършват своите водосвети. Честваме празника на църквата на 7 юли. Тогава е паметта на света великомъченица Неделя и разбира се в двора идват много християни. Нашия храм, това е света Богородица и Догитрия. Датира от периода 1590 година. Искам да поздравя не само нашите енуряши, а и целокупния български народ, като пожелая много здраве, благодат и благословение и нека светлината, тази пасхална светлина, да бъде в душите на всички. Нека скърбите да се обърнат в радост, а сълзите в щастие. Божието благодат и благословение да бъде над всички вас.
Димитрий Лужев съм, управител съм на Александър Олде. Фирмата ръководена с сина ми и баща ми. Фирмата разполага с около 70 работни места. Суровината, която ползваме, е егоистна дървесина от смърш, бял бор и ела. Също така внасяме от Русия егоистна дървесина. По-специално нещо, което по-атрактивно, е сибирската лиственица. Нашия крайен продукт е с голяма гама, около 300 продукти са, но в основни групи около 10 са различни видове подови настилки, различни видове ламперия, первази, челни дъски, също така греди и дъски, които са различни видове обработка. Имам предвид рендосване, сушение и импрегниране. Търгуваме както на вътрешния пазар, така и за износ, като основните страни, с които работим, са Гърция, Македония и отчастност малко количество и за Турция. Формулата е трудно да бъде казана. Преди всичко трябва да има упоритост, амбициозност и желание за успех. Срещането на различните видове поколения пораждат някакви спорове. Знаем добре, че в спора се ражда истината и с сина ми като цяло повече спорим кое е по-добре да бъде направено, а не защо да бъде направено. И в крайна сметка, след определено обсъждане, да стигаме до най-добрия резултат. Аз съм Кристина Овчарова и съм заместник кмет в община Ракитово. Родом съм от село Долково. В момента се намираме в село Долково, в местността Елин Кладенец, където се намира и най-голямото палеонтологично находище в България, също така на Балканският полуостров, Плиоценски парк, село Долково. В музея се намира възстановка на голяма част от костите, бивните на мастодонта, възстановка на маймуни също така, които са живели по тези ширини преди доста години. Подножието на крепост Цепина, която се намира северо-западно от село Долково в Чепинската котловина, местността Кракария. Крепостта Цепина е една от най-известните родопски крепости през средновековието. В средата на 9 век тя се включва в пределите на българската държава. В 11 век е превзета от Византийската империя, след което по времето на цар Калян отново се връща в пределите на България. Цар Калян назначава за управител на крепостта деспот Алексислав. След кончината на цар Калян през 1207 година се обявява за независим владетел. Крепостта винаги е била изключително колоритно място. През 1373 година крепостта попада под османско владичество, като е интересно да се спомене, че за нея се твърди, че е единствената крепост, която османците не съумяват да превземат с оръжие, а това става с преговори. Интересът към крепостта Цепина е голям, както и към Плиоценския парк. Съветвам хората да го посетят, защото е изключително богато на исторически моменти и на изключително красива природа. На времето останал министър-председател Андрей Ляпчев. Той е идвал на лъв. И много харесал хората в Дорково. Най-напред ни докарва то. След това ни прави проект на село. След това ни прави училище с 8 стаи. Дава пари за църквата, дава пари за съвета, прави ни и читалище. Прави пътя до селци. Андрей Ляпчев, да му се мирясат кокалчета. Каквото направил в нашето село, всичко на уважение. Църквата е едно место, където можеш спокойно да влезеш, да се помолиш. Всичко можеш да си кажеш. Имам съпруга, имам две прекрасни деца. Внучите им, те ме последват. Аз съм запомнил като малък от 7 години. Само труд. Труда възпитава. Труда развива човека. Това е една кауза, която би трябвало всеки да я спазва. Ракитово е едно прекрасно место. Аз съм се родил тук и мисля, че по-хубаво от Ракитово няма. Хората са добродушни, отзивчиви, тук всички се познаваме. България е нещо голямо. Ние сме българи, трябва да работим за България, трябва да се грижим.
за да можем от тук нататък живота, както на нас, така и на нашите деца, да бъде по-добър. Това беше всичко за днес, уважаеми дами и господа. Ще се видим следващата събота по същото време. We'll be right back.